Добре, хора, нека преди да започнем видеото. Значи, хора, ще престанете ли някакво, тук ми се снимате, тук някакво, не знам, тук ми пишете Версус! Някакво човек тук ми гледаш, тук някаква снимка с колата с цигарките. Извинявай, брат, 05. Искаме да ви дам едно съобщение. Самоубийци и се правят на големи. Здравейте, хора! Аз съм поредният човек. Лисица, така ли, нали така? Мисля, че по-ужасна шега няма да измисля днес. Здравейте, хора! Аз съм поредният човек, който прави видео за Article 15, нали така се казваше? Така се казваше, нали? Бре, как ти де? Та той е Article 13. Щял да трие клиповете на всички мои любими йотобери, като Вената, Shadowhex BG, чакайте то BG, как ти да е, също така и на моя любим ютубър, закарай ме у нас! Аз не искам това да става, не искам. Слави каза да пише на политиците в парламента и аз им писах, че те са гейове. Ама, обаче те ми отговориха, че съм фъри и ми влезнаха много тежко и затова аз се отказвах да снимам влогове, защото не правят гледания. Но като разбрах за този Article 17, хора, веднага започна да прави. Значи, не знам за какво говоря, ама правя това видео, човек. Та той е човек Article 13. Така ли? Не знам, ще обикаля из градовете, хора, разбирате ли? И ще трие всичко. Къде към хакермен, брат? И той ще унищожи интернет, разбирате ли? Сега, хора, моля ви се, направете видео за това като мен. Нищо, че никой няма да го види. Просто пресете го на вашия любим йотобер и кажете, че ако не го гледа, ще правите личните им номера на тяхните армии от 10 годишни. И така, хора, аз бях... Чакай малко, аз... Кой съм аз също, бе? Аз за какво обяснявам? Аз... Здравейте, хора. Това е поредното кратко забавно видео. Да. Ари, чао.